Здравейте на всички и добре дошли обратно в моят канал. Много се радвам, че сте отново тук с мен. Имах една кратка пауза, за която предварително се извинявам. Просто имах някои проблеми и малко премеждия с заснемането на видеа. Затова миналата седмица успях да кача само веднъж видео. Вие вече най-вероятно сте разбрали, ако сте гледали, разбира се, предишното ми видео. Но сега се надявам всичко да е наред и по план в сряда и в събота да успея да заснема видеята. Днес ще имаме нов фон за нас, надявам се да ви хареса. И видеото, което ще гледате днес, ще бъде за моята скромна колекция от обувки. Подготвила съм ви по-малко от официалните ми обувки, сандали, летни обувки и, разбира се, сникърси, които са моите любимци. Много през последната една-две години, когато и се преместихме в апартамента, изключително много дрехи и обувки аз разпродадох. Някои съм ми подарявала, други съм давала пък на майка ми и така нататък, защото не съм такъв човек и не искам да бъда такъв човек, който да събира дрехи и обувки, които не носи и които не са му нужни, само да събират прах. И между другото, днес, когато си изкарах всичките обувки, осъзнах, че все още имам такива, които не нося, но поради някаква сантиментална стойност не се разделям с тях. Така че ще ви покажа обувките, които са ми най-любими, повечето от които ще ви обясня във видеото, че аз не нося, защото аз когато си купя една обувка или една чанта, аз нося само нея или само обувките. В случая. И докато просто не си взема следващите нови, аз скъсвам обувките от носене, което според мен не е правилно и според мен да имаме хубави и запазени обувки, а не скъсани и унищожени, трябва да сменяме обувките си и да не носим една обувка ежедневно, защото тя се съсипва. Сега ще започнем с... Първо искам да ви покажа бутушите ще ви покажа първо, след това ще преминем на сникърсите и накрая ще ви покажа официалните ми обувки, които изобщо не са много, аз имам 3-4 чифта най-много. Няма да изпадам в много големи детайли и подробности по обувките, защото най-вероятно съм сигурна, че повечето от нещата, които ще ви покажа, вече не са налични, не са актуални по магазините и няма да ги и откриете. Също така мисля и да не споменавам и цени, тъй като не искам някой да излезе с погрешни представи за това видео. Също така искам да допълня, че имам и някои обувки, които съм ги закупила от определени странички, които също няма да споменавам имената. Ако има някаква информация, която не съм дала и някаква информация, която ви интересува за дадената обувка, можете да ме питате в Instagram, не долу на коментарите. Просто защото няма да споменавам на кои обувки, аз съм правила доста реклама на дадената страничка. И в един момент аз останах леко разочарована от нея и просто не желая да правя някаква реклама, която да е по някакъв начин безпочвена. Така че ако има някаква информация, която ви интересува и не сте разбрали за някои от обувките, моля, пишете ми в Instagram. Instagram ми ще бъде оставен долу в описанието. Сега предлагам да започваме. Стига излишни приказки, защото видеото, знаете, при мен не става много кратко. Първите бочи, те не са бутуши, които ще ви покажа, са едни много любими за мен. Купувала съм ги от магазин Бershka. По принцип от Бershka са доста харесвам обувките им. Имала съм и преди и маратонки, и чехли, и сандали. Конкретно бочите са добра изработка според мен, тъй като имам 3 чифта, вие ще разберете. Тези си ги купих 2019, мисля, зимата, горе-долу по време на рождения ми ден. Взех си ги просто защото много ми харесаха, тук детайлите с капсички и миналата година си ги носех, нямат абсолютно никакви забележки. Както можете да видите, кожата е супер запазена и подметките също не са мръднали. Много любими мои боти, с които най-вероятно най-есен ще се разделя, защото ако
ако сте гледали едно мое видео, аз си купих почти същите, идентични на този модел. Най-вероятно, може би ще ги дам на майка ми, ако ги харесат. Не знам дали ще ги станат, тъй като са 35 номер. А ако не станат, ще ги пусна в моята страничка и се надявам някои момиче да им се радва, тъй като най-вероятно аз няма да ги нося. Нищо, че супер много си ги харесвам, но просто новите, които си купих преди месец, са супер идентични и сходни на този модел. Следващите бочи са отново от магазин Бершка, отново са истинско бижу, много ми харесват. Тя ги купих миналата есен, късното лято беше. Бяха около 50-60 лева, не си спомням, имаха някакво намаление. Но също са супер красиви, както виждате, носила съм ги буквално два пъти зимата, тъй като ги взех в 36 номер, нямаше по-малък номер и са ми леко големи. И другото, което мен ме дразни, е, че са с една идея по-ниска подметка, отколкото аз предпочитам да са ми, особено зимните ботуши и боти, тъй като по този начин се чувствам по-ниска. Аз по принцип съм си по-ниска, но предпочитам малко по-високата подметка. Ще ми извините, че следващите няма да ви ги покажа. Ще ви покажа най-вероятно снимка или ще прикача тук видеото, в което ви показвам новите, които си купих тази година отново от Бершка. Но просто са под леглото, има супер много багаж върху тях. Сложила съм ги в една кутия за зимните дрехи, естествено. И просто не искам всичко в момента да разхвърлям, тъй като и след видеото ще излизам и много ще се забавя и всичко отдолу ще стане бомбок. Така че ще ви оставя една снимка тук да ги видите. Преминаваме към следващите ботуши, които са супер готини, екстравагантни според мен. Аз ги носих, имам ги от 3 години всъщност и по баровете съм ги скъсвала да ги нося. Сега естествено, когато съм излизала някъде на ресторант, на кино, на кафе, не съм ги носила, тъй като сами виждате, че ботушите са така по-официални и аз не обичам да излизам на такива места, освен на бар или на някакво официално събитие с такива обувки. Ботушите са велурени и са по крака, но с носенето една идея на мен ми се отпуснаха нагоре. Преди ми бяха точно по крака, но вече са ми една идея малко по-широки. Стоят супер изискано и много красиво. Тях съм ги взимала от някаква инстаграм страничка или фейсбук, честно не си спомням, тъй като тогава бях и 12 клас и беше доста отдавна, така че не мога да ви помогна, но според мен, ако напишете в интернет или в OLX ботуши на ток, чизми, ще ви излезнат такива някакви сходни моделчета. Усещам, че това видео ще стане доста по-дългичко, но се старая да говоря по-бързо и да не се задълбава много. Преминаваме към категорията на сникърсите. Аз съм много голям любител на сникърсите, на кецовете. Обичам много такъв тип обувки и главно през последните 1-2 години, 3 да кажем, започнах да си взимам най-вече сникърси с по-висока подметка, тъй като вече съм казвала неведнъж, че аз съм и по-ниска. И по този начин една идея, крака се издължава, мисля, че стои пък и по-добре, аз съм си и слабичка. Започвам с едни от най-любимите ми обувки, които просто са ми толкова са красиви, че аз просто нямам с какво да ги опиша. Не ги нося много често, тъй като гледам да ги запазя възможно повече, не искам да ги пера в пералнята, не искам и да ги по някакъв начин да ги нагрубявам, ако ги пера и на ръка, защото аз си търкам обувките, когато ги пера на ръка с една четка и малко или много се надраскват самите подметки, така че се старая след всяко излизане и носене на тези обувки, просто с едно мокро парцалче или някаква мокра кърпичка да ги забърсвам, за да не се налага да имат някакво супер голямото почистване. Това са ми обувките на Роберто Кавали, които съм говорила за тях в първото ми видео, между другото, и са едни много мои любими обувки. Самите им цветове са супер красиви, имат златисти детайли, тук е бежево и тук е розово, много са красиви, самата им подметка също е розова и са доста удобни. Това е обувка, която по принцип тя е на Роберто Кавали Спорт. Това е обувка, която може да носим и да я съчетаем с някакъв спортен
аутфит и с леко по, хайде, не официален, но по-ежедневен, така да кажем, с някакви дънки, с бяла тениска, една розова чантичка за акцент, да кажем, или златиста. Стоят много добре, аз съм ги съчетавала доста пъти с много различни неща и винаги се получава. Така че това са моите любимци в тази категория. Преминавам към единствените ми черни кечове в моят гардероб. Имах преди още 2-3 чифта. Ните ми бяха на Александър Маквин, които когато ги купих, супер много си ги харесвах. В последствие осъзнах, че не ги нося. Аз по принцип лятото и пролетта избягвам и не обичам да нося тъмни черни обувки, тъй като не ми допада. Обличам си по-цветно напоследък с повече бели неща и не слагам черни дрехи, нито пък черни обувки. Следващите ми обувки са на Guess. Взимала съм ги от сайта Fashion Days. Много ги харесвам. Самата им форма е много хубава. Наподобява на тази на обувките на Louis Vuitton. Виждала съм такива. И самите обувчици са супер сладурски. Тук са с логото на Guess. Подметката отново е по-висока, както виждате. Черно с бяло, класическа комбинация, съчетават се за супер роу неща, с клинове, с спортни долнища, с дънки някакви по-тъмни. Тук между другото имат едно супер сладурско детайлче, едни камъчета на връзките. Хайде фокусирай. Мисля, че се вижда горе-долу. Така че много си ги харесвам и са супер удобни. Отново съм и в 35 размер. И сами абсолютно точни по кръка. Най-вероятно вече няма да ги има налични. Следващите обувки са ни много носени от мен, но за съжаление просто то си оказа и влиянието на носенето, тъй като не им помага никакво чистене. Перяла съм ги в пералнята, съм ги пускала, на ръка съм ги търкала супер много. Просто самите обувки вече си загубиха така да кажем, хубавия вид и са доста така съмърсени, доста поизхабени. Можете да видите тук по гумата имат надрасквания. Аз когато кормувах, ходих главно с тези обувки. Тук по текстила горе вече се замърси. Те са прани между другото преди, може би на 3-4 носения съм и права съм ги, но просто дори след пране те изглеждат по същия начин. Много са захабени. Обмислям, тъй като много си ги харесвам тези обувки, обмислям, виждала съм една страничка или сайт беше чисти обувки, мисля, че се казаха. Веднъж съм си поръчвала от тях една процедура. Обмислям да разгледам тези дни, така или иначе съм се присетила и да ги питам колко би ми струвало да ми направят едно качествено освежаване на обувките, дали ще има ефект естествено, тъй като, както казах, аз ги чистя доста често, но просто самите обувки вече са захабени. Модела е Liujo Wave 01, мисля, и конкретно тези ги поръчах още когато не бяха нашумяли в България, тъй като в момента виждам, че по всякакви сайтове ги има, всякакви страници. Тя ги бях купила от един английски сайт, много бързо тогава дойде доставката, мисля, че беше за около 10 дни и ги взех на 150 лева, мисля, че бяха. После в България видях, че ги пускат на 250. Много хора са ми писали за тези обувки. Супер удобни са, стелката им ортопедична и е доста мекичка, доста са комфортни за разходки и така нататък. Единственият недостатък е, че първо, че са бели, наистина, както казах, и доста се цапат. Второ, че са 36 номер и на мен са ми една идея малко по-хлабави, малко по-отпуснати. Следващите обувчици са ми просто от сантиментална стойност си ги държа. Много са ми любими, много са красиви, поне за мен. Точно в моя стил, едни куклински са ми. Взимала съм ги от обувки BG преди 3 години, да кажем. Преди 3 години горе-долу беше. И през последните 2 години изобщо не съм ги носила, да съм ги сложила 1-2 пъти. Просто много ми харесват комбинацията на розово просто с този брокат и тези шарки на Guess са страхотни. Много добре се съчетават. Моделчето е старо. Виждала съм ги вече по 50-60 лева някакви хора да ги пускат, да ги продават. Наскоро през няколко месеца бяха и доста намалени в обувки BG. Когато аз ги бях взела, ги купих на доста по-висока цена. Но както и да е, не ги нося, може би защото са с ниска подметка, но супер сладурски и кокетни са. С много неща могат да се съчетават, поне в моят гардероб.
И един недостатък имат, че са доста неудобни. Виждате, те са с равна подметка, 35 номер точно по крака ми са. И стават, например, да кажем да излеза с тях на кафе, на ресторант за 1-2 часа, но в никакъв случай това не е удобна обувка за цял ден. Да кажем да излезем сутринта и да се приберем вечерта. Следващите красочи, така да кажа, са ми от магазин Страдивариус. Купих си ги не миналата, по-миналата година. Много ми харесаха заради самата подметка. Както виждате, тя е доста височка. Отново имам златни елементи. Връзките са доста добре направени според мен. Изглеждат много добре. Тук имат леко, така като змийски принт, кожа. Не знам точно как да се изразя. Удобни са, най-вече са удобни тези обувки, 35 номер, по крака ми са, но са удобни. Не са като тези на Гес, които са с равна подметка. Тогава си спомням, че не ги взех на много ниска цена, а сега, да кажем, за Страдивариус не е някаква скъпа и маркова марка. Мисля, че тогава ги взех за около над 60 лева бяха. Така че не ги нося. Много рядко ги носичах, просто защото тук вече са доста захабени по кожата. Това не се маха, пробвала съм, търкала съм, какво ли не съм правила, но просто това не се маха. Нямам представа какво е, нацапано, протъркана кожа, нямам наистина представа какво е. Но си ги държа в гардероба, по някой път, да кажем, като ми дойде на акъла, че искам да ги сложа, искам разнообразие, ги слагам. Но мисля, че също са доста красиви обувки. И ако просто вече не сте забелязали, аз обичам да нося бели кецове, нищо, че супер трудно се поддържат. Най-скорошната ми покупка, това са тези отново красоти. Аз просто всичките ми обувки, които съм си запазила, им казвам красоти. Точно за това съм ги запазила, защото за мен са красиви обувки. Това са на Александър Макуин, пак няма нужда да казвам, че са реплика. После някой долу в коментарите да не ми напише това не Александър Макуин, разбира се. Както виждате, качеството и изработката на тези обувки е на ниво. Тук отзад е велур, поръчах си ги в розов цвят, тъй като напоследък имам доста розови дрехи и доста в тази гама. Тук езика е много добре, както казах, едно към едно е с оригинала, стоят много добре, взех ги в размер 35, тъй като предишните ми два чифта бяха в размер 36 и ми бяха една идея малко по-хлабави, те са ми точно по крака. Напоследък нося главно тях и тези на Роберто Кавали, тъй като просто съм на такава вълна. Какво друго да кажа за тези обувки, освен че никога, казвала съм го много пъти, аз не си купувам дадена обувка, реплика, заради марката. Аз най-вече го взимам заради самия модел. Този модел е точно по мой вкус. По-висока подметка, изчистена бяла обувка. Отзад имаме за акцент някакъв цвят. Така че също така ми харесват и широките връзки, много добре стоят. Няма да ви показвам другия ми чиф, тъй като те са в трагично състояние, не съм ги почиствала, тъй като не ги нося. Те са абсолютно същите, отзад са с черен велур, така че няма да ви ги показвам, защото после ще кажете лук, какви мръсни обувки. Трябва... Не съм ги изправила и не съм ги почистила, просто защото не ги нося. Тях съм си ги оставила така като ходя на село, върша някаква работа, някъде където не искам да си нацапам обувките, слагам тях. Те затова са в такова състояние, но все пак издържаха и доста пък време. Мога да кажа, че повечето от обувките ми са в така едно добро запазено състояние и просто аз си се грижа за тях и се старая да изглеждат те добре, защото имам доста познати, които си купуват едни обувки и след месец и половина-два те вече са съсипани. Аз имам обувки тук, както видяхте, на 3 години, които изглеждат в добър вид, естествено. Следващите и последните от тази категория обувки са едни кецове на марката Converse. Взех си ги Converse, не знам всеки различно го нарича.
Взех си ги не миналото, по-миналото лято, просто защото много ми допаднаха. Те са от кожа, не са от плат и са с по-високата подметка. Доста са неудобни. Хайде, не е доста, но не са от най-удобните обувки. И тях затова ги слагам толкова рядко, защото, както казах, не са удобни. Не са обувки, които можем да ги сложим и да стоим с тях 6-7-8 часа. Не, че не можем, но ако ходим и извършваме някакво физическо натоварване, това в никакъв случай не е удобна обувка. Слагам ги супер рядко, когато ги купих, ги носих по-често, но както виждате и не знам всъщност дали на камера се вижда, и връзките са им доста захабени, права съм ги, търкала съм ги, просто трябва да си взема някакви нови връзки и хубаво да ги почиста и да ги понатъркам с четката. Аз просто не съм ги носила доста време и така като гледам са хванали прах и малко са се поязмърсили. Но както и да е, тези ги взех конкретно от магазин Кик в Мол Пловдив. Тогава ги взех на доста добра цена, тъй като бяха намалени, бяха стара колекция, после съм ги виждала по някакви сайтове, доста по-скъпи. Така че мисля, че това си една класическа обувка, която можем да я носим с абсолютно всичко. Преминаваме към сандалите и официалните обувки, тези, които са открити, токчета. Най-новите ми са тези, тук са с хартийка. Тези сандали ги поръчах от магазин H&M. Пробвах ги вкъщи, 35 номер са, но сами точно по крака. Надявам се, тук ми стягат една идея повече, отколкото бих понесла. Самите платформи са си доста масивни, леко си понатежават. Взех ги от един магазин от главната в Пловдив. Тогава спомням си, че цената им не беше много ниска, но беше някак си приемлива, като имаме в предвид, че са от естествена кожа. Аз не държа да имам обувки от естествена кожа, просто тогава тези си харесах. Тук на едната от носене ми се е отлепил отпред кожата. Мисля, че това е много щар, без проблем ще го оправи. Просто не съм стигнала до тях, че и да ги нося, за да ги занеса на поправка. Но сметнах, че мога да ви ги покажа, тъй като също са ми едни от любимите за лятото обувки. Но ще си ги направя това лято и ще си ги нося. Следващите са еспадрилите, които ви показах в миналото видео. С много смесени чувства съм, пак казвам, за тези еспадрили. Опитах се няколко пъти вкъщи да ги поразтъпча, да ги поразнося, да видя дали са ми удобни. Просто виждате как в момента изглежда това. Аз като ги обуя, изглежда ето така. Уж имам слаб крак, нямам проблем, не ми е някакъв по-дебел кръка, но просто не знам защо се получава така. Явно тук където е плат, то като цяло е еластик тук. Просто не стои визуално добре и най-вероятно няма да са и удобни и при ходене, ще ми се вади крака. Така че имам още около 10 дни да реша и ако желая да ги върна към обувки BG, за да ми възстановят и сумата. Така че още съм пред дилема дали да ги задържа. Ако ги задържа, най-вероятно няма да ги нося или дори да ги сложа. Ще установя, че не са ми удобни навън. И минаваме към последните три чифта обувки. Те са токчета, официални. Аз имам още един чифт, който е в къщата на село, но тях изобщо не ги нося, затова не съм ги изимала. Сега тук покрай баловете си взех и тези, тъй като най-вероятно ще ми се наложи да слагам официални обувки. Тези златисти сандали си ги купих за бала. Много са красиви, точно такъв тип сандали тогава бяха актуални. Самия модел е супер нежен, както виждате. Токчето си е височко, тук няма платформа, но пък на мен ми бяха много удобни. По никакъв начин не изпитвах някакъв дискомфорт или неудобство, когато ги носих. Взех си ги, мисля, че доколкото изпомням, от Тенденс, Ривас, нещо от този сорт беше на центъра на главната магазин беше. И тъй като роклята ми беше в този нюанс, в бяло, беше бяло с златисто, взех този тип обувка. От тогава съм ги сложила един път, но може би ще се наложи да ги сложа и друг път. Следващите токчета са отново много красиви, много си ги харесвам, но за съжаление те се отпуснаха тук от носенето и тук веришката, каишката се отпусна. И в момента,
Когато ги сложих миналата седмица, когато излизах, доста бяха така неудобни. Не заради самия ток, просто тук, когато ми е хлабаво, кръка ми се изкарва и най-вероятно и за тях ще си купа някаква стелка силиконова. Не, аз просто не знам какъв е този кръг, който на мен ми се случва, когато снимам видеа. Или ще ми падне батерията, или паметта ще ми се запълни. В случая вече снимам 40 минути. Апарата прегря, показва някакъв термометър, изключва се вече за трети път. Просто понякога се побърквам, когато се случи нещо такова. Така че много набързо последните обувки, които показвам, са тези токчета. Отново са супер красиви. Те са ми на повече от 3 години. 3-4 години може би съм ги взимала. Била съм, ходила съм още на училище. Много са красиви. Взимала съм ги от Паоло Бочичели на някаква супер ниска цена бяха. Тогава си спомням, че бяха намалени. Самия модел е много интересен. Отново токчето е доста високо, както виждате. Аз нося само такива обувки на висок ток. И са си доста удобни за мое отчудване. Може би заради това тук отпред придават една по-голяма стабилност и по някакъв начин, както казах, не изпитвам някакво неудобство или някакъв дискомфорт, когато ги нося. Аз не, че ги нося много често, аз не съм ги носила повече от 2 години, но все пак си ги държа в гардероба. Ами това бяха всичките ми обувки. Не мисля, че бяха малко. Понякога, когато се замисля, имам доста обувки наистина, които не нося. Но мисля, че всяка жена има такива ситуации. И мисля, че всяка жена има поне 5-6 чифта в гардероба си. Обувки, които просто стоят там за красота и събират прах. Искам да ви помоля, ако видеото ви е харесало, разбира се, да оставите един палец нагоре и ако не сте се абонирали за каналът ми, да го направите и да цъкнете камбанката, за да можете да получавате известия, когато кача ново видео. Сега сядам да го обработвам. Всъщност няма да е сега, а ще е когато се прибера после, след обяд, за да мога да го кача, тъй като днес е сряда. И да го гледате, разбира се. Силно се надявам да ви е харесало. Силно се надявам да си разпуснали с това видео по някакъв начин. И благодаря за отделеното внимание. Благодаря на тези, които са останали до край. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!